Личният продукт е марка, а производителя на тази марка е нещо различно. Нали? Разбирате разликата между едното и другото. Утре и вие, ако създадете достатъчно сериозна марка, може да отидете при един от тези и да кажете: искам ти да ми произведеш марката. Тоест, ето тези три фирми, Pharmal, KDC-1 и Anja Health and Beauty, са компаниите, които произвеждат близо 80% от всичко това, което намирате в козметичните магазини, бюти-фритата, от най-нишовия бранд до най-високия, за който плащате, нали, по няколко пъти хиляди лева за един продукт. Минаваме производството на Oriflame, ще бъде правено ето от тези три огромни компании. Защо? Защото смятаме, че по този начин ще имаме доста предимства. Тогава, когато производството е при нас, фирмата със собствени ресурси се грижи за всеки един детайл. От розовото масло от България до женшена, от която и страна да е там по света, който се внася, като минете лавандулата, всичко това в момента го правим ние с наш ресурс. Когато минем при тези производители, те така или иначе вече го правят за много други марки и количествата, които имат като наличности, са огромни. Там говорим за хиляди тонове. Това води до по-малки рискове от липси на продукти, поради факта, че някоя съставка няма. Разбирате ли логика? Да. Обяснявам ви го, защото смятам, че е важно за бъдещето. Това би трябвало да ни даде едно огромно предимство. И не на последно място. Когато си ето в тези големи производители, ти имаш правото след определен период от време да използваш формулите, които те са патентовали. А голяма част от новите трендове в козметиката, които излизат и вие ги виждате изведнъж или ми пишете мейл, или ми се обаждате: абе, ние що нямаме еди кое си? Иска ли се да го имаме, но отнема почти 2 години да го създадеш, направиш със собствени сили. Когато си там, нещата се случват много по-бързо. Нов тренд има блестяща пудра за крака, примерно. Защото скоро време само за блестящи неща не се обаждат. Искаме блестящо червил, искаме блестяща крем за тяло, искаме блестящ всичко да блести. Важно е да блести, така че краката да блестят. Ако утре това е тренд, ние може да го имаме почти веднага. Така, минаваме нататък.